Тропай, бабо, тропай. Айде, ще върнем. Тропай. Тропкай, бабо, с краченца. Троп, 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 Ще троп. тропнеш още малко назад. Аз знам сега, не чувам. Троп. Опасен. Тропай. Тропай. Тропкай, бабо. Тропай. Троп, троп. Троп, троп, троп. Троп, троп, троп. Като но и дети, същата работа. Така. Тропай, бабо. Троп. Ема много отблизо и не мога да накрива кабелната коса. Да, няма проблем.